Mimosa piece of the curve of air minus. Не се трябва да искам камерата пак на ново. Биба. Биба. Къде е дъртица кучето ти? Уф, уф, пъшка. Коти, аз ще дам коти. Що ми викаш кака на мен, а? Кака не съм тя. Айде ще извикам Петю да те сбори, айде. И Степка да те сбори. Късо дълго. Късо като е дълго. Па-па-па-па. Па-па-па. Дапка, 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 бабка. Дък-дък-дък-дък. Дък-дък-дък. Дък-дък-дък, дай по-бързката. Ай, дък-дък-дък. Излегнава като свинкс. Свинкс. На тебе спам, детки? Да. Не, не, не. И ти ли си ги спам? Не, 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 не. И срас. Но сраса в гащата. Да. Пред камерата. Я да те питам, да те видя. Гейката. Хайде, стана. Стани. Еми, той не се усеща на камера. Няма такова усещане на камера. Дрисло. Дрисло. Дрисло си. Дрисло. Що си насрал гащата? Де да сядаш на земята си? Ела, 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 о, не, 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 че ще го на чехлите. Маща ти са тука бързо, ой, чезвай ти, чезвай. Абе, сега бързо ти, като се насираш, типа... Я знам, съм насирал на стаята. Това ще дой това време, да се насираш от стаята. Тогава ще гледам само, какво съм записвал сега. Ще тупни се и ще подскочи. Но днеска първи седми. Втората половина от годината път. Чули ме, втората половина от годината път. И какво те интересува, ти са насрала? Не, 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 не. Е, че ти мрешен го тези.